Братле, ти си участвал между другото и в други неща, исках да поговорим с теб. Ти си бил змията в маскирания певец. И то беше много за малко. Аз те познах веднага рано. Купале веднага наши, по какво те познах? По какво? По време на нашата песен с тебе да ти имаме обща Дръж се, Либе. Да. Аз ти направих една забележка тогава, ще му извиняваш. Но беше много смешно и ти направих една забележка. Не помня. Мончо, ти смеш, ти беше ли на клипа? Не, възнам. А, така. Спомням си, че аз те слагам на едни стълби и ти казвам, боци, е тук пееме. Сега в един хотел в Арта. Аз те слагам, ти се едно си ма пренасал. Не, защото, да, ти казвам, боци, ти си тук, защото търсихме сет, тогава нямахме достатъчно сетове и аз казвам. Ти нали помниш, че в последния момент сменихме концепцията за клипа, защото валеше дъжд, ние щехме да снимаме на открито. Ето тук, дай малко по-натам, извинявам се само. Няма, не, това е окей, добре. Нета не спря. Еми, с толкова пари, че... с толкова ресурс, Спомням си, че трябваше да започнеш куплет и ти започваш куплет и всеки път, когато започнеш и я куплет, тя припев, ръцете ти политаха. Е така. Просто ръцете ти политат, брат. Да. Трябва ли да... Еми, аз съм свикнал, ай така бе, брат. Аз съм свикнал. Не, имах това предвид. Ти имах предвид, че тук ти работиш много с ръцете. Когато пееш. Дори когато си с една ръка, постоянно нещо да работиш. Има активност. Не си от ние изпълнители, които са като Саша Рома, дет само с смехма. С микрофончето. Да. Ти си много активен изпълнител, брат. Това е страшна рядкост. Между другото, ти в момента виждаш изпълнителите, те са повечето и спеем си неща, докато свирим, си стоиш чак. Ти не си от тези изпълнители. Ти си от тези изпълнители, които пълнат сцената. Това аз съм бил свидетел и съм го видял. Но по време на клип, всеко едно, когато казахме, давай и ти так, и ръцете политаха бавно. Навици. До момента, в който вече например бяха горе, разбираш. Ей, като излезна тази змия, и като запя, аз такъв, тогава ми е познат, ама съм такъв, нормално да ми е познат. Все пак, тук има певци. Да. Обаче вече на припевите, ръцете ти бяха на ушите, защото змията имаше такива уши. И ръцете бяха тук, и аз бях такъв, нали, едната, защото изрубя. И аз съм такъв, край, викам на жена, боци, няма избор. И после като свали маската, и аз такъв, викам, аз такъв в нас, викам, видели, жена ми. Само по това да познах. Гласа не, изпълненията не, постановката на сцената не, ти неща ги беше замаскирал супер, но дигна ръката и аз бях край. Как се чудех как да хода, като по някакъв начин, по който не хода. Голяма ли беше тази глава, братле? Ще ти имаш голяма глава. Голяма глава и тежка. И тежка, и аз се чудя как да я удържам, защото малко да разклата, ще повлече тя. Страшно тежи. Да. Направо ще повлече или ще падне. И тя като падне край, тежи, да. Добре, разкажи ми за маскирания певец. Как функционира това цялото нещо? Ами, първо всички, понеже от екипа не трябва да знаят, знаят, там само 2-3 души. Бати. И тези, които са ти правили костюма, естествено халваджановци. Новци, да, халваджановци. И режисьора. Само те знаят. Само те знаят. В принцип е така, защото момчета, които снимат тук, са от този екип и те също не знаеха, че ти си там. Да, така, ние се видяхме там с... Да, Пепо преди малко, да. И да. И когато ходиш отзад, без да си облечен в костюма... Да, какво правиш тогава? Те обличат в едни такива големи черни анцузи, голям черен свитчер, една каска на главата с огледално стъкло отпред. Това, което рекламират с началото, да. И качулка отгоре. Да. И ходиш не говори с мен. Да. Не говори с мен, ръкавици, да не се види бял ли си, черен ли си, имаш ли маникюр, нещо. Нищо да не се познае. И той се познава по градите, но да се пак да не видят света. И ти казват, ако може да ходиш по друг начин. И аз спомнях, че се стремях да хода те така. Ама викам, главата? И викам, ще правя змията да оди малко с свити крака, с газа назад, като змия от насрещното движение. И, да, от насрещното, да. Да, и е така, одих с ръцете в тази позиция леко, да, нали? Аре, да, за да не мога след дори от екипа. Защото иначе по походка мога да се познае човек, да. И обаче пък се оказа, че има други хора, които хитро, стратегически се стремат да ги разпознаят още в началото, защото след това си гласуват за тях. Кой визираш, ли си? Не. Съм добър, Копа, много съм бърз. Защото нея я познах в началото. Не, аз я познах нея, но не визирам нея. Ами визирам, например, да речем носорога от сегашния... Да, мисля, че всички сме го познали. А той участва и преди това? Не е участвал. Аз ти казвам, че сега... Примерно, виждам, такава е тактиката. Че не се прикрива много.
А Миро, аз според мен е Миро. Естествено, че е Миро. Според тебе, нали? Ма ние, защото аз и ти, ние сме го виждали на сцена, знаеш колко много хора не са, братле. Може, и знам, може ти... и така, да, да. Да. Просто движението му ги знаем. Сега ние да. Издаваме някакви неща, ама е, ние, знаем, ние не знаем. Какво си мислим? Това ще е така, аз и ти, ние не знаем. Да, ние си. Тук правим един панел, който Дули и Мати, те реагират всяка седмица на маскирания певец и те казват също техните предположения. Да. Искам да те покана да участваш при тях и ти да си кажеш твоите предположения. Добре, и моето предположение е за Миро. Аз смятам, че всички покрай мен всички смятат, че е Миро. Точно. Аз още на първото... Ама искаш да кажеш, че това е тактика ли? Не знам. Но би могло. Но би могло. Но би аз, могло. Например, това, че не ме разпознаха, мислех, че това е целта. Но пък... Да, но така трябва маската да бъде много във филма, за да се влюбят в маската. Да. А пък ти си прав, защото казваш, че те разпознат ли, че си Миро, твоите фенове са активни вече. Да. В смисъл, те съживяват. Те са... Това е нашия човек. Да. Давайте да работим. Това е тактика, наистина, mm-hmm. прав си. Но пък, например, ето миналата година този, който беше бебето, Къци. Къци, да. Никой не го разпозна до последно. Mm-hmm. А той участва и в предния формат, в предната година, да. И пак никой не го разпозна. И ти с Къци ли беше? Напред. Ти беше в формата с Къци? Той беше и първия и втория сезон. А ти в кой беше? В втория. В него. С него като бебето. Не като шапката, а като бебето. Като бебето, да. Ти беше ли го познал? Не. А беше ли познал тия, които участват с тебе? Бях познал Милена Славова. Да. Която беше книгата. Аз даже бях на този лайф. Така ли? Когато тя падна като книгата, да. Аз бях тогава лъва. А ти беше лъва, да. Аз те гледах и те познах. Верно. И ти писах съобщение. Да, не помниш? Да. Факт така е, да. Да. Аз ти го писах, докато пееше. Познаването просто много ти личеше. Да. Значи аз съм познал тебе, ти си познал мене. Да, много ти личеше. Това ще я кажа. Ние сме твърде лесни с теб. Не, тебе не те бяха познали. Макар че Александра ми каза, че му е познала, ама... Ама не го каза горе. Ма не го каза горе, защото вика бе... Нещо... Вика, разпознахте, ама не ми се вярваше. Не, ръцете. Само това, но... Все тая, въпросът е, че... Аз съм твърде лесен, то е ясно. Ти даже видя. Да, аз те познах веднага, но кой друг бях разпознал? Алисия, 100% си разпознал, брат. Алисия разпознах, да, още първи сезон, тя беше принцесата. Е, добре бе, какво е да, братле, да видиш после хората, които са били покрай тебе, буквално стая до теб, защото аз съм бил в маскиране и знам за кабинки. Те, нали се сещаш едни кабинки, да? Да, аз съм бил един ден. И знаеш какво беше, нали се сещаш, ще ти дават едни табелки. Да пишеш, когато са пика да и пишеш, такова, да. Примерно. Те казаха, кой каквото има нужда, пише на табелка. Те са едни такива табелки и триеш с гъбичка. Бяла дъска, да. Бяла дъска, пишеш с маркер и после триеш с гъбичка. Храна, вода, туалетна, каквото имаш нужда. Казаха, каквото имате нужда, какво си напишеш? Какво си направил? От сега не мога, брат. Не, аз... И какво написах? Написах, чекия, бръжи. И само аз ще го имаш подолу да се изпълняват тия неща. Едва ли някой го изпълни? И само си подавам ръката през вратата и тия са втурват, нали? Да ти угодат. Е, сам. Е, може ли такова нещо? Смятам, рап. Смятам. Гледаш ли са маскиране? Гледам. Кво ти харесва? Кво ти харесва в маскиране? Еми, може да си поговорим кой е. Аз. Единият водещ, но много добро впечатление. Геро е топ, копале. Геро е топ. Другия малко. Не ти ли харесва? Малко куц. Не дей така, защото ми, да, защото ми е роднина. Да, той роди ти е. Ами да, кум ми е. На мен ми е чичо. Кум ми е на сватбата, така че ми е род. Какво и да е. Не, Крас се справя добре. Ти очакваш ли, че Крас няма да се справя добре? Първия беше много насран. Първия лайв беше в небрано лозе. Не ми е направо, че може би се ориентира в обстановката. Да, може би аз съм очаквал повече от първи лайв, като Краси Радков от шоуто на Слави, обаче няма как там да си Краси Радков от шоуто на Слави от първи лайв. Защото той е в друга среда. Точно така. За първи път на следващата седмица, видели каква разлика? Все повече средата става негова. Естествено. Да. Все повече се превръща в негово предаване. Да, още повече това предаване е 3 часа, то е много изморително. Факт, да стоиш толкова. Много изморително, тежко предаване. Геро е много добър. Геро е много добър, но той там си вкъщи. Да, но нали, деца вика, той този матч го игра предната година и е много добър. Предната година беше в панела.
Точно така, той е от самото начало на маскиране под някаква форма вътре. И още повече това си, той си там сред неговите хора в екипа. Кажи ми сега... Но той е много забавен, много смешен човек, Геро. Да. Геро, Геро и е много готин, да. Кажи ми сега от този формат, кой е самурая? И кой ти харесва по принцип? Остави да кой е самурая. Самурая беше кой, много, кой ти кефи по принцип по това маски? Склонен съм да си мисля, че самурая е Жана Бергендорф. Обаче тя беше в първия... Да направят номера с къци ли? Ми не е изключено по принцип. Копеле! Но ми не знам кой мога да се с такъв глас, бе. Това ми е... Това и още една-две маски са ми тотален шах. Примо Рени ми беше тотален шах. Сега отпадна Рени, тя била букет. Да, букета, никаква да. Идея, Копален. Въобще не ми хвана Рени. И аз нямах идея, да. Обаче, другите съм ги разпознал почти на 100%. Кой ти харесва на тебе? И приключваме тази тема. Че Дули трябва да, той трябва да... Самурая, макефи, да, определено и като маска, страшно макефи и като пеене. Казах ти за носорога, но той е ясен, той е супер певец и сценично поведение, артист, както си море да. Кой от другите? Чакай, подсети ме някой да се сета. Не мога да разбера кой е Габарко. Има госпожицата, Габарко, Камък, какво беше? Мислим си дали не е Крисия Габарко. Самурая е много як. Има едно такова с един, едно като жена вампир, с една... А, кой е прилепа. Това? Прилепа. Не кой знам, е? Не така, знам. Дали не е този... Аз съм убеден. Дали не е този... Бях с него в капките, мисли? Този и бе... Висок, 0-3-2. Висок, бръсната глава. Не е бръсната глава. Не е ли? Не. Той си мисли Зиво Димчо. Зиво Димчо си мисля. Да, ние мислим, че е Джей Джей. А, ти си прав, Джей Джей. Ти си прав. Нали, братле? Да, Джей Джей, да. Копале, да знаеш. Но, само да му викнат, маги, един път за панела. Ти си прав, това е Джей Джей. По-скоро е Джей Джей. Това е Джей Джей. Да. Аз съм бил с него в... Да. Това е Джей Джей. Прав си. Това ми беше другия... Защото аз си мислих за Джей Джей, но понеже не знам колко е висок. Джей Джей, а Иво Димчев е висок. И аз затова си помислих, че мога да е той.